пускай рисков играч. Мога 4 часа да игра. Казах, след мача ви пускам. И ще стяне! Иди във вратата! Получи биш тач. Те стопка много не е хубава. Много бяга, да. Много е корава. Браво, браво, браво! Браво! Точно така, точно така! Браво! Стръж, стръж! Близък план на екшена. Остави, остави! Петя, дръпни назад! Петин вика по-спокойно. Топка, дайте нашата. Петин вика по-спокойно. Ваня, мака я. Митко, тука, тука! Митко, тука, бе! Митак! Браво! Митак, един тук! Вика. Не стойте там да приемате играта, бе! Витак! Стой малко по-напред. Митко, отиди напреди, бе! Митак, По-напред да защото ти няма страшно. Играят с засада и за това. Без засада, бе! Няма засади да знаеш. Няма засади. Няма засади. Петко, не дейте разиграва там, изсипвайте напреди. Митко, обали напреди, бе! Да, при Баско, дръпни ти, бе! Добри са ни защитниците, човек. На кой? Нашите. Сега ще ги видиш като пригори някой. Не, те не са бягали толкова. Аз като кажеш пригори, ние ще се измори. Има разлика. Играем в нашото поле! Само напреде! Петя, изсипя! Изсипя направо! Може да е ритник. Може да е ритник. Друга топка! Дайте нашата, дайте нашата. Дай това пластмас, кой играете? Дай, Петя, за кой ще брат тая пластмас? Дай сега! Аре, миле! Удари да има! Сени от горците на пътна. Тук двама човека. Мързи маста. Двама човека тук сега. Натискай го там. Ай, раз. Пето, давай с него, бягай с него. Да не стреля. Браво, браво. И така си ми. Да. Ти снимаш целия мач? Да, бе. Ей! Упания напред. Аре, сам си. Жълто, жълто. Фърли му е на ми. Ай, Рафко. Мини пред него е. А, така. Браво, браво. Вътре. Влиза вътре. Браво, браво, браво. Добре, бе, добре. Шут! Карай. Поде, викам, падай. Дай му. Не разиграва отзади, бе. Кой? Аре, Митко. Защитник. Нищо. Той си ги спуска. Да не могат да я изкарат. Къде е? Трябва да си вярвам. Аз я бием. Ако бием отиваме на хектар там. Не назади. Изсипвай. Чистия. А, така, браво. Да, ти първи път много съм вкарал. Браво. Браво! Играем за гол. Митко пред вратаря.
Пред вратаря, не наш обаче. Айде един вътре вратата, бе! Няма засади! Това е грешка сега. Гледай, трима да остават напред. Бие вътре! Изсипвай, Петю, изсипвай! Аре, вас! Бой! Отвори от там! И така по-осторожно, по-спокойно. Спокойно, бе, Петю. Добре, добре, сам продължавай, сам! Бой! Бой! Ей! Нищо! Тач! Мичо! Мина! Оп! Опа. Играй! Петре, успокой! Митко! Мина! Там стойте! Така, изсипай! Иде да не бързаш. Браво, Петро, браво! Точно така! Дай! Сега! Вратата стои, бе! Беше врата, вкарай един го. Браво, Митко, браво! Ти си пак! Маса. Тай мога ви. Митко, висок си! Вътре! Пращай, Васил! Аре, Васко! Браво! Ей! Добре! Аре бе, Бора. Публиката нашата къде е? Така е. Замина се. То май не бях публиката на лямач. Митко, стой тук, Митко, стой, остави ги там! Браво! Във вратаря, тук няма какво правим на средата. Мане! Аре, Васко, влизай в центъра. Така, във вратаря да му влечеш. Центъра, човек, бе! Браво, бе! Думай, че трябва да влизаш. Нищо, гледай. Пак същите грешки като миналата игра. От едната страна на защита, нищо. Няма ли право да дърпим тук? Не, браво. Двама в другата врата. Ай, Раш, влизай вътре. На вратаря да му пречите, бе. Какво прави в нашото поле? Сега, добре, така, точно това. Аре сега. Ето. Браво. Аре, Васко, сам си. Натисни го, добре. Върнат един гол. Ще вляза. Ще остава топка, бе. Кой пластмаса вкара? Тя не върви. Как му е спря начин? Един да дръпне хората тук още, бе. Митко, стой тук ги пресирай. Колкото можеш. Ей, няма право да фаща. Виж го! Няма право.
Мина! Бой там! Задръж, печ. Упълня! Сега! Как му вика да става? Той не го дръпна за крака. Сега да отиде да го ритне, да види дали е жив. Вече с парчета! Тамон махна го. Так, пак след това вътре. Так, само атака. Има, цяло полувреме има. Малях на ръце. Само да не станеш тръгвай! Рафет, влез вътре! Срамо! Добре, Станиславе! Опа, наш. Обърнете се! Митко, тук стои, Митко. Остави ги там, бе. Как да ги оставиш? Оставям така. Добре, ти? Дойдохме да гледам как е. Давай на Митко! Халми фърляй на Митко, е! Митко! Рафи в центъра! Браво! Митко ще изгори обаче. Кой бе? Няма филм. Не беше срещу него. Не, това се чувства. Да, ма играй с бутонче напред. Аре, бе, Васко! На подлагане могат да му дадат книжа с картон. Да, мами, така му влиза в кафе. Рафито! Рафи! Един във вратарът! Не, да бягаш, не. Не, добре е, мисля. Аре, Васко в центъра! Васко в центъра! Кажи ми как ще го пуснем с 6 на Не може да хваща! Не може да хваща! Аре, Васко! Гол! Печо, Васил! Браво! Васко, влизай, бе! Васко, сам, бе! Аре, един да Влизай, влез. всички, Митко, влизай, бе! Аре, бе! Влизай, бе! Нищо, Петро, върни се, бе! Аре, Петро, ти си! Чистия! Вътре един! И той ти пред вратаря, бе! Не да го креш там! Ще вика, не Браво! Върнаха се. Печо, Айде, готови! дайте малко пагаче. Браш пагаче. То срещу ръката, не знам. Не знаеш срещу кой играем, бе. Да, добре! Лака тениската тук. Леха да играха преди това за това собър. Вкарвайте, виж. Халфчето. Няма, аз сега съм се наумил Петър ще ме не деве, не Петър. Не, има още енергия, има енергия. Вечно нещо не го махайте, още има енергия. Салко сдържи така. Колко на колко? 2 на 2. Тук що вкараха залата го? 2 на 0, 2 на 2. Представя нещо 5 на 2. Той се иска поведат се. Добре сте. Браво! Аре, Митко, сам си! Васко! Набирай! Бой! Меко е фърли. Така. Дай му удари. Аз не съм влизал, бе, да играй, аз не съм играл. Аз съм Удай! Аре, Митчо! Нищо. Само воля, бол, нищо. Петьо! Петър! То съдята пречи. Той е олигофрен, то съдя. Изкарай топката!
Изкарай! Изкарай! Аре, дядка, по-бързо е! Той докато ти ще умре цикал. Аз гледам. Колко вътка. Заграй, бе, човек. Заграй, не се знае какво ще има. Аз съм тук, то съм ме. Да. Печо, дайте малко шпагати. Трябва да го изкарат. Той е контузен. Насам, бе. Излезе. Османе, как да ти? Той е ясен цяла, той се знае. Ще му и баха майката, той е контузен. Ти гледай мача и гледай финките. Айде са кили, бе. Играй си роба. Него е. Османе вътре! Аре, Османе, Митко! Не знам тук една така. Ето, той заради това на инжекции. Тук ги спирате! Спирате го! Петко е само. Вече иди като гледат се... Само накрая може да има някой шпагати. Имаше там някаква. И то сега дойдоха за нашия мач. Ама аз ако са дошли, ама да се разкарат. А, така. Аре, бе, Бой! мина. То сме дойде почекали. Зелената скамейка... По-стига ще е бай жната, бе. Знаеш, ако сме голямо майката, това нямаше. Това са хора, дете тренират господи. Такива дете тренират толкова по-хубаво играят. Да, я звината, направо се да не се върши. Той сам са бута и фаул да. Кол страни по-и ще да се. Сега са леките ще тренират. Към ня бие той. Ха? Към ня бие той. Не, сега като бият, те и ще. Ай, стига! Перфекция. Така за много да фани. Стената не си беше. Колко е 3 на 2? Да му даха жълт на пет. Можете спокойно. 3 на 2. Димитър Осман напред, твърдо напред, във вратата. Османе, влизай във вратата направо. Във вратата и си фей. А, сега, да ти седи. Аре, губете. Аз съм. Кефиш ма, брат! Въздъха се, биха се и после каса. Ето го е. Бой! За малко. Колко са? Те пък ти го взе. Тук ги натискай! Пешо за тебе! Пешо, отзад! Пешо! Той си гледа. Гледа, но той загледа стоп. Малко остава да ми отзад да му я дигнат. Петьо! Браво, пак! Добре, сам се! Вари! Иване! Петьо, Рафто! Един е вътре, бе. Един е вътре, пък другите тук, бе. Ай, то ще бъде. Един е вътре, казваме горе. Ето го! Да! Сега! Как ще е стар, бе? Бай! Начни! Браво, Петьо, браво! Имаше крак, бе.
Що са? Бе, баш чули. Так. Той съдята е някакъв... Аз ти не входявам, че аз съм този получай. Два коди. To smaja na salata raki od toga. Кафето е то сало да учи. Той излезе, не става. То беше един път, Тачо беше уходил в някакъв турнир. Така. А там той там свири. Е, това е играта. Зад! Браво е! Аз ще играя. Ти направи Iron Man. Васко буде да играй, го върни. Само да изсипва леса. Времето, съдя, кажи колко Аз пък закъсвам чуцка. Дай предавайте се. Седим нещо. Да се предава да че. Какво да посигнат като съм влизал? Внимание, настъпи ме! Браво! Дай ми смяна! Смяна! Моето ще смяна пак. Пет минути имате до края на полувреме. Не, браво смене. Той се осъщава, не знае кой излиза, кой излиза. Браво. То те го изрита. Какъв педара са соли за съдя. Въобще си свири често, да. Южно това с ръка удара. Скара мача, Колко на колко? 4 на 3. Аз във втория му си за поздравя. Така като гледам. Здраво, момче. Айде. Аз облизах 4 на 3 по-15. специална. Да. Искам да бим. Примосте! Браво, бе! По-спокойно, чакай, стейте. Уби го е! Там може! Защо на него даде? Директно червен. Смята няма. Ако му отрежем врата тайно. Хилме, навътре! Сипай! Да не свири. Бих станал така, защото като знаеш, Бърках със съдята, бе. и свират без причина. Маре, Тачо! То съдя няма да смени той. Кажете на съдята да смени той, да се бъркат нещо. Да, защото той... Той мит към него твърли там толкова подаде. Кажете му, той трябва да го смени сега. Сега, ако няма... Той трябва да има. В принцип трябва да има. Ако не ще намете нещо. Ако няма, ще го полеем с нещо. Той мит да те обърне. То съдята... Ме интересуваш, намете нещо, бе. Ей, Нашо бъзна са. бъзна се чуса, да. То са яке. Така се вижда. Аре, Кастан на скорост, иди на скорост да влезе. Иди на скорост, давай бе, влезе. Влезе на скорост, давай. Не, сам за... Шпагат, Хилми! Браво, това е. Кажеш шпагат. Само не ми представяш. То сука, се тъща. Добре, бе.
Чакай, бави! Рафто, фърляй му е на Рафто. Равни сме, какво да правим? Фърляй му е. Така. Айде, Рафто. Водим 4-3. Че ето пак ще деш кара. Да, иде тук, точно. Бой! Оттам трябваше да стреляш. Митко, скачаш! Фърляй му е. Фърляй на Рафто. Аре, Митко! Вратар знам да се старе. Дълъг вратар. Той не е толкова добър. Оп! Фърляй се! Браво! Добре, Обаче го слушай, господине! Той са в училище, той не беше там защитника. Пето, влез, бе! вътре един, вътре бой! Бой! Стой бабите, бе! С техния треньор, бе? Да. Тук съм пичиман. Коментатора. Така, браво! Оха! Удар! Пейча, бе. Добре! Браво, Екас! Добре, дай го е! Да не стреля! Мито, легни му и да падва! Браво! Удар! Подлага! Доби го е! Да, това е много опасно. Васко, мили зад тях, бе! Не отпреди, зад тях. Айми так! Това вратар си комик си, що значи. Ами той знае, че на него. Айде, Ро! Ето го е, къде учите? То спах иска фалчета девятката. Той имаше, ама. Сонята ли видял? Да изкара за такова дишно. Къде разиграват? Аре! Пред вратата разиграване! Стоп! Тихо е! Сега ще го изкара, ле? Това е предупреждение първия път. Османе! Осман! Тук съм! Айде! Дай ми смяна! То малкия коса надъхва, между другото. Вижте приказки! Я си играя играта. Ще свалим Стигате! Не, спокойно! Сега ще дадете ли жутка? Не, че това е по-грешка спорт с детски обаче. Добре. Колко смени има? А колко смени има? Толкова. Само за всички. 6 на вече. Калми, спокойно, бе! Браво! Калми, играй спокойно, бе! Спокойно играй! Гледай си играта! Тръгни се оттам, айде! О, я докоснал с крак. Минавам! За кого братен, бе? Защото не ви свали право. Аз мисля ни отзад главата. Чета пик на вода, да се успокоите. Айде, първо по време.